Пак ще се върнем в следващите минути към една тревожна статистика, тревожни показатели и от Европейската комисия дори ни обръщат сериозно внимание. В най-скоро време трябва да направим така, че жертвите на пътя, безсмислени отнети човешки животи, да бъдат намалени поне наполовина. И да ви представя следващият ни събеседник в студиото на Европа сутрин, Любка Маринова от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Добро утро! Добро утро! Госпожо Маринова, понеже нерядко, дори в нашето студио, заради цялата тази тревожна ситуация, на която сме свидетели напоследък на пътищата, се чуват коментари, че такива обединения, сдружения като асоциацията са едва ли не нещо проформа, защото де-факто нищо не се прави. Хайде да ни кажете, да ни обясните в началото, какво точно правите в тази посока? За какво настоявате? С кого се срещате? Как лобирате, за да се подобри нещо? Аз все пак искам да започна малко по-така отдалече, защото аз дълги години бях и в пътната полиция. И в системата на МВР, да, точно така е. Позната ми е цялата тази история и, ако мога така да се изразя, и драма, защото това са човешки животи. Многократно сме били на снимки на катастрофи, така че... Вие знаете много добре за какво става въпрос. Да, което е отвратително, честно казано. А това, което прави асоциацията, е нещо, което е в последствие и съвместно с пътната полиция и всички останали органи, които работят по темата за безопасността на движението. Но искам да ви кажа някои така факти. Дори вчерашната катастрофа, която стана до това село Малиново по главния път София-Варна, е изключително неприятна, защото всички показаха, че там има непрекъсната линия. Там в близост снощи се сетих, че има и камера, която е за скорост, която снима всички нарушения. И въпреки всичко продължаваме да караме така, като че ли сме не обикновени участници в движението, а някакви господари на пътя. Ние непрекъснато се бориме да сме първи. И защо е всичко това, след като от началото на годината ние имаме 213 загинали, над 2762 ранени. Това сравнение с миналата година е малко по-добър показател, но вие знаете каква зима имаше, колко беше неприятно. Но сега, в предстоящия летен сезон, предстоят отново такива неприятни ситуации на пътя, защото през последните 5 години в тия 3 месеца летните са загинали към 1000 души и над 13 000 са ранените. Представете си колко много хора страдат. Аз лично съм любител на контрола с камери и ще ви кажа защо. Защото камерите дават възможност не да стои вън полицай непрекъснато, защото ние в България сме свикнали, като има полицай, вече намаляваме, спираме, едва ли не лазим пред него. Ето същото и при камерата се забелязва. Да, обаче сега има ново предложение, че тези знаци Е24, мисля, че бяха, беше номера, не съм много сигурна, той ще бъде премахнат. И тоест няма този, да ни който информира, нали? Информира някъде, да, на около 50 метра преди, да, камерата, че има, да, камера. Да, той ще бъде премахнат, защото специалистите в тази област отчитат, че това дава възможност на нарушителите да намаляват скоростта и след това да увеличават и да не се спазва. Всъщност да създават предпоставки за пътно-транспортни происшествия. Сега ще ви цитирам няколко цифри от Световната здравна организация. Всяка трета катастрофа е в резултат на високата скорост. Ако техни изчисления, пак на Световната здравна организация, се намали скоростта на движение с около 5%, близо 30% се намаляват катастрофите с фатален край. Така че това трябва да го имаме в предвид и да не обвиняваме това, че пътната полиция се измислила, нали, сега да махне пък предупреждението. И защо ние в крайна сметка това предупреждение, като ние всички сме длъжни да спазваме закона за движение по пътищата? А, и нещо друго, исках да кажа, че всеки втори шофьор в света си е признал, че понякога е
в повечето случаи превишавал, нали, скоростта за движение. Аз мисля, че едва ли има шофьор, който да не е превишавал скоростта. Сигурно, но не трябва да създава предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Тук идваме и до личната преценка, до личната отговорност, която много често я коментираме. И сега пак да се върнем до някъде в началото. Да. Имаме един куп промени в закона. Имаме един куп санкции, които се въведаха и последните, знаете, стигнаха да. Дори до сваряне на табелите. Има също и камери, обаче за камерите, вижте какво казват, там трябва много, много средства за поддръжка. Знаете, че пък и като се въведаха, ние веднага им намерихме майсторлъка, ще си позволя тази дума. То не бяха спрейове, с които да се оцветяват, а пък след това ремонтите, поправките. Измисляме варианти. Даже напоследък се говори, не знам, вие сте специалист, била сте и в такъв отдел в МВР. Непоследък се говори за нещо много интересно. Специални номера са измислили хората, които да си поставят, които не могли да бъдат хващани от камерите. Не знам сега това до каква реалност е. Каквото и да направим, очевидно, нещо все не е достатъчно. Не е точно така. Значи в България има твърде малко камери. Само 25 са стационарните, 148 са преносимите. В цялата страна. В цялата страна. А това ще рече, че 17,9 имаме камери на 1 милион население в България, а 173 са в Швеция, там където са най-добрите резултати в борбата с пътните катастрофи. Значи при нас 99 катастрофи са на 1 милион население, а в Швеция, в Холандия, в Великобритания са между 22 и 28. Представете си каква е разликата. Така че камерите, каквото и да правят, така или иначе, нещата не опират до това дали им се виждат номерата, защото като го видят, има си система на оповестяване на следващия светофар или там, където го прави това, ще бъде спрян от, както се казва, от патрул на КАТ. Обаче, понеже вие дадахте примери с тези страни, там има обаче нещо друго. Като че ли пътищата са ми малко по-добри, като че ли автопарка им е доста по-добър. О, да. Това са все фактори, които също влияят. Безспорно, и културата е очевидно им е по-добра. Ми вижте какво, в крайна сметка ние, нали, сме второ поколение автомобилистите. Не знам кое са вече. Не. След като в София тържествено се разхождат каруци навсякъде. Представете си на какъв хал сме ние. Но въпреки всичко, трябва, нали, да се вземат мерки в тази посока. Айде още малко тогава по конкретика. Да. Вие, както вече стана ясно, излизате от системата на МВР, активно в гражданска организация и това, което на практика всички искаме, дано не само на думи, е да решим колкото се може повече проблеми на пътя. Дайте да видим мярка по мярка. Казахте вече за камерите. Това е основното нещо, което е важно и може би ще работи. Слушам ви. Искам още нещо да допълня за камерите. Камерите са си много добре. Снимат си, изпращат си материалите, получават се, но обработката на самите материали, които се получават от камерите, е трудно. Поне на този етап. Защото... Няма специалисти или какво? То не само с живи хора се върши тази работа, тя се работи и с техника. Електронния фиш, знаете ли колко трудно се обработва така наречения електронен фиш? Така че трябва да се помисли в тази посока. Ако мога така да се изразя, КПД-то на обработката на материалите е максимум 30%. Всичко друго остава необработено, така че това трябва да се знае и да се каже. Освен това, трябва да се помисли защото всичко идва от неплащането на глобите, които се налагат. Едва 50% от глобите се плащат. Всичко друго отива в небитието, ако мога така да се изразя. Там давност изтича и така. Точно и така. Само да вметна, понеже и в събота споменахме си в предварителните разговори, имаше и извънредно заседание на кабинета, или поне на една голяма част от него. Там премиера каза, че ще бъдат отпуснати пари, понеже за камерите говорим, за толкова, за колкото трябва. Обаче, очевидно, трябва и още нещо да се направи около тези камери. Вижте сега, за камерите има пари. Защото има фонд, който трябва да се възстанови, разбира се, който се формира от глобите, които получават
държавата, не пътната полиция, защото те сега отиват в държавния бюджет, а не директно, нали, в този фонд. Всъщност той отива към МВР, но се използва повече за заплати. Така че това трябва да се промени и тия средства да се използват по предназначение за камери и за превантивна дейност, за различни акции, които се провеждат, за да могат хората непрекъснато да бъдат, как да кажа, непрекъснато да им се напомня, че трябва да спазват правилата за движение. Обучението трябва да се засили сред младите хора. Ето, това е следващият ми въпрос, защото очевидно вие държите на контрола чрез електронни средства, което може би ще даде резултат, така както ви слушам според вашите идеи. Обаче всички знаем какво става и какви хора се качват, отиват на курсове, в някои случаи как си вземат книжки и после отиват на пътя. И става катастрофа. За съжаление, това е така. Мисля, че недостатъчно се обучаваме в тези курсове, макар че има много от преподавателите, собствениците на тези фирми, които са много стриктни, много добри знания дават на водачите, но кой от нас, по-скоро от по-младите шофьори, защото аз вече имам достатъчно стаж, достатъчно никога не е достатъчно, е минал на ситуационен полигон. Знаете ли, че преди години имаше такива ситуационни полигони, на които можеш... задължително. Да, не полигон, на който да паркирате и да влизате и излизате от гараж и на скоростна отсечка. Такъв, който има, внезапно започва да вали дъжд. Трябва да пуснеш чистачките. Нали? Хайде сега да речем на тия новите автомобили. Те се включват сами. Но, за съжаление, в България новите автомобили от 0 до 5 години са между 4-5%. 65% са над 15 години. Колкото и лъскава да ви изглежда колата, тя няма тези възможности, които има една нова кола. Така че не със... Човешкият фактор. Човешкият фактор е важен, но пак ви казвам, той и новият водач изпитва на пътя всичко това. Хлъзгавия път, внезапното излизане на пешеходец или на каквото, или на животно, да речем, хайде да речем, сега по магистралите има достатъчно защитни мрежи, които не дават тази възможност, но самите сме свидетели на такива случаи. Този човек не е обучен така. Той не знае какво му се случва след употреба на алкохол. В Австрия има такива курсове, които всички курсисти обучаеми изпиват там по някаква чаша алкохол. След това ги пускат на трасето на такъв полигон и всички блъскат излезлия пешеходец. Разбирате ли? Това, колкото и да го втълпяваш на човек, той няма опит. И сега искам да ви кажа, че в последно време, последната година са се увеличили хората, които сядат да шофират след употреба на алкохол и след използване на наркотици, което е ужасно. На седмица те са между 500 и 600 в страната, защото вие виждате един човек, който видимо, нали, ви изглежда нормален, но като се приближите до него, виждате, че той е надрусан. Не особено адекватен. Да. Добре, и въпреки всичките усилия, които се полагат, ето, тенденцията го показва. В крайна сметка, не е ли нужно да се направи някакъв съвет от всички вас, организациите, правителство, експерти и да вземе наистина да се направи нещо. Даже някои хора призовават не за такива поетапни промени в закона, а направо за нов закон, да се въведат всички тези изисквания, да се стиковат и обучение и всичко. Ако трябва под някакъв общ контролен орган ли да се сложат нещата? И сега има такава комисия, Държавна обществена консултативна комисия, която е към МВР, и там така периодично се събират хора, които представители на различните видове организации, които... Ама ето, казвате, събират се, ама да. Вие участвате ли? Участваме, да. Това е важно да има от всички. Има от всички, но може би не е намерен точния алгоритъм на тази комисия. Трябва да има друг орган, който да обедини всички, но вече не така периодично участващи, а да си има апарат, който да работи по тези проблеми, който да бъде, да имаме от Министерство на транспорта. Вече това са вторичните, нали, това е съвет, който се формира около тази агенция или както
комисия или както да наречем, няма никакво значение, преди действаше такъв орган и беше много така, как да кажа, ефективен, защото работеше и по обучението на децата, на възрастните, имаше различни видове така акции, внасяше технически средства, изграждане на различни обходни пътища, които, разбира се, сега нали, се има цяло министерство за това, но тия неща трябва да се разглеждат от един наистина такъв орган, който да се съсредоточи всички посоки от дейността на безопасността на движението, ако мога така да се... Едно финално изречение искам да ви попитам така. Преди време започнахме да поставяме и смачкани автомобили на пътя, пак като някаква превенция за шофьорите да се плашат, когато видят, но очевидно и там не сработват много нещата. В крайна сметка искам да ви попитам така. Имате ли вие, поне съвсем в близките дни, усещане, че в крайна сметка проблемите на пътя започват наистина да се превръщат в цел, а не само в една статистика, която очевидно ни плаши, ама какво от това? Не е точно така, защото аз мисля, че има организации, органи, неправителствени организации, които работят по въпроса, защото искам да ви кажа, че превенцията не е нещо, което нали, може да му изчислиш рентабилност веднага и срок на откупуване. Тук влагаш труд, влагаш знания, влагаш средства и едва след известно време получаваш резултати. Това е обучението по безопасно на движението. Но за мен е много важен и личния пример, защото не може един баща да каже на детето си служи си колана, а в същото време той да е без колана. Разбирате ли? Освен това, много важно е как се движат известните хора на пътя. Казвам го с чиста съвест, защото те трябва да дават пример. Защото не може един човек, който е познат на всички, да си позволява неправилно изпреварване. Тук не става въпрос, нали, да сме по-католици от папата, но в крайна сметка трябва да има някакво поведение, което да дава повод другите да се учат от него и да го изпълняват. И аз винаги се чудя, кому е нужно непрекъснато някой да те контролира, ако ти имаш достатъчно съвест и отговорност. Това пък обезкуражава наистина съвестните хора, така че чакаме момента, в който наистина ще има още по-адекватни действия и решения в тази посока и затова няма да спрем да коментираме и затова ще продължим да каним и хора като вас от граждански организации, също и от правителствени, защото очакваме в крайна сметка резултати, но да не забравяме, отговорността е и наша. На всеки един участник в движението повече отговорност. Така ще завършим. Благодаря на Любка Маринова от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. И обаче останете с телевизия Европа. Сутрешният информационен блок завършва. След малко поемат колегите от новините. Утре 6:30 до 9 отново. Надявам се да бъдем заедно. Желая ви хубав и успешен ден и внимателно на пътя.